го! Бери! Мачка! Дай, готов е, готов е там! Дай, пока! Чакай, чакай! Папката! Давай! Ай, Бошко! Где ми се взяла папка? Бори са! Ето! Да, браво, дай, дай, браво! Дърбай какъв! Дай, бори! Не бери така, дай, да бери! Бърт са там, бърт са! Бошко! Дигай, дай, дигай! Дай, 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 бърт са, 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 но се не е хубаво, дай! Дай, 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 дай! На другия край! Боле! Дай, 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 дай,
Ma che è questo che ti ha